Новини и събития на живо. Проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. Добро утро, часът е 7. Вие сте с Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Държавният глава Румен Радев ще представи задачите и приоритетите на следващия пети поред служебен кабинет, който той назначава. Кабинетът Донев 1 е най-дълго управлявалият служебен кабинет, точно половин година от 1 август 2022. Единственото ново име в служебния кабинет е на диригента Найден Тодоров. Правителството Донев 1 управлява 185 дни и така се превърна в най-дълго управлявалото служебно правителство. Кабинетът Донев 2 ще бъде начало на държавата поне 2 месеца и основна негова задача – организацията на предсрочните избори. От 14 часа пряко в ефира на Българската национална телевизия може да гледате представянето на второто служебно правителство, оглавено от Гълъб Донев, от президента Румен Радев. Още този следобед служебният кабинет ще проведе и първото си заседание. Правителството ще разгледа и приеме план сметката за разходите по подготовката и произвеждането на изборите за народни представители на 2 април. Централната избирателна комисия вече одобри проект за разходите за вота. Определено е и заплащането на секционните комисии. Ясна е хронограмата на изборите. На 1 март Централната избирателна комисия ще се изтегли жребия с поредните номера, под които регистрираните формации ще фигурират в бюлетината. Откриването на предизборната кампания е в 0 часа на 3 марта, краят е в 24 часа на 31 март. Вече е ясно как ще бъдат разпределени 240-те депутатски места по райони. На базата на последното преброяване заради обезлюдяването на едни райони за сметка на други, Централната избирателна комисия изчисли 4 района получават допълнителни представители за сметка на други 6, които губят депутати. От света. В украинската столица Киев днес ще се проведе среща на върха Европейски съюз Украина, в която ще участват председателите на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел, както и президента на Украина Володимир Зеленски. В нощното си обращение украинският президент заяви, че преговори за членство на Украина ще започнат още тази година. Украина получи статут на кандидат за член в Европейския съюз през юни миналата година. Според Брюксел, страната напредва с бързи темпове в изпълнение на условията за членство в Европейския съюз. Но в заключението от днешната среща не се очаква фон дер Лайен и Мишел да се ангажират с конкретни срокове. Украина ще получи възможността обаче да се възползва от редица европейски програми в областта на образованието, иновациите и науката, както и да бъде включена и в европейското роуминг пространство. Вчера за първи път в Киев имаше съвместно заседание на Еврокомисията и украинското правителство. Предполагаем китайски шпионски балон лети над Съединените щати през последните няколко дни. Балонът е видян на чувствителни обекти последно над западния щат Монтана, съобщават от Пентагона. Именно там, във военно-въздушната база Малмстрьом, се съхраняват ядрени ракети. Преди Монтана балонът е летял над Аляска и Канада. Американският президент Джо Байден е запознат със случая. Военните за сега не свалят балона заради опасност от падащи отломки, но са подготвени изтребители, сред тях и F-22, в случай, че Белия дом нареди подозрителния балон да бъде свален. Случаят може да увеличи напрежението преди посещението следващата седмица в Китай на държавния секретар Антони Блинкен. Той ще е първият представител на тази президентска администрация, който ще посети страната. Емблематичната катедрала Ласуе в Палма де Майорка отново отвори врати за всички, които искат да се насладят на светлинното шоу. В превод, името на катедралата означава светлина. Всяка сутрин в нея се наблюдава феномен, при който слънцето преминава през гигантски прозорец под формата на розетка от източната страна и се отразява на западната стена на храма. Красивата гледка започва от няколко минути преди 8 сутринта и трае около 5 минути. Източната розетка е известна като готическото око, има диаметър от 14 метра и е направена от 1236 парчета стъкло. Светлинното шоу е резултат от архитектура
архитектурен гений. Готическият монумент се издига на около 100 метра от брега на Средиземно море, датира от 1201 година и е възстановена от Антонио Гауди. Сега следва прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Аз ще съм отново заедно с вас в 8. За да успееш днес, трябва да научиш първи, да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострима на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното!